Здравейте от мен, аз съм Никол, днес е 27 март. На този ден през 1854 година Великобритания обявява война на Русия. През 1860 година в САЩ е патентован тирбушонът. През 1914 година е направено първото в света кръвопреливане, извършено в болница в Брюксел. През 1918 година Молдова и Бесарабия се присъединяват към Румъния. През 1933 година Япония напуска Обществото на народите. През 1953 година правителството на България намалява държавните цени на дребно на стоките за народно потребление. През 1964 година най-силното земетресение е регистрирано в САЩ с магнитуд 9,2 по скалата на Рихтер, разтърсва Южна и Централна Аляска и убива 125 души. През 1969 година е изстрелян американският космически апарат Маринар 7, който заедно с Маринар 6 осъществява първата двойна мисия до Марс за дистанционен анализ на атмосферата и повърхността на планетата. През 1972 година от Съветският съюз е изстрелян автоматичния космически апарат Венера 8. През 1973 година американският актьор Марлон Брандо се отказва от наградата Оскар в знак на подкрепа на правата на индианците. 3 години по-късно, през 1976 година, влиза в експлоатация вторият реактор на АЕЦ Козлодуй. На същия ден, през същата година, е открито и метрото на Вашингтон. През 1977 година, при най-голямата в историята самолетна катастрофа, два самолета Боинг се сблъскват на летище Лос Родеус, при което загиват 583 души. През 1990 година в Лондон е открит музеят на Шерлок Холмс. През 1845 година е роден немският физик и Нобелов лауреат Вилхелм Рьонген. През 1963 година е роден американският режисьор Куентин Тарантино. През 1970 година е родена поп-певицата Марая Кери. На същия ден, през същата година, е родена и българската певица Хилда Казасян. През 1878 година е починал българският възрожденец, писател, драматург и музикален деец Добри Войников. През 1886 година е починал българският възрожденец и поет Добри Чинтулов. 7 години по-късно, през 1893 година, е починала българската революционерка Тонка Обретенова. През 1968 година е починал съветският космонавт Юрий Гагарин. Днес е Международен ден на театъра, основан във Виена от Международния институт за театър през 1961 година. Това беше всичко от нас за днес. Ако сте харесали нашето шоу, не забравяйте да се абонирате за каналите ни в Blogbox и YouTube, да харесате нашата Facebook страница и ако сме пропуснали да ви кажем нещо интересно, го оставете долу като коментар. До утре!